тогава, когато владее топката. Сега Владимир Медведев в наказателното поле може да стреля и втори гол, пълен обрат. И Локо излиза на пътя на победата. И отново отбраната в зелено беше поставена в шах, а в последствие и матирана от удара на Владимир Медвед. Високо изнесена линия на защитата. Този път атака развита през лявото крило. И само вижте позицията на Владимир Медвед. Дори да беше избрал друга опция с подаване, той имаше поне двама свои съотборници пред себе си, с които да комбинира. Лерски и ВАР арбитрите продължава и сега ще разберем решението. Гол няма да има. Резултатът ще остане непроменен. А ето ги. И линиите, които ни показват